Добре, сядай, ако обичаш. Добре. Добре, какво ще рече пример на проститутка? Малко се притеснявам да кажа. Добре, не се притесняй, кажи. Примерна проститутка, примерно, например, примерно... Разбрах. Примерна Разбрах те. проститутка. Нали ме питаш за примерна... Питам те за пример. Кажи, коя е примерната проститутка? Примерно, примерна проститутка е та, с която спазва двете основни правила. Примерно, правилата на етикета. Кои са те? Не говори с пълна уста никога. Да? И когато види пенсионер, примерно, Да. когато види пенсионер в рейса, винаги му отстъпва мястото си Да. и после сяда в него. Добре. Имат ли примерните труженички и други задължения? Дали имат примерните труженички и други задължения? Примерно. Да. Примерно, да. Да? Примерно всяка труженичка, Да. както ти викаш, Да? когато ходи на работа, Да? трябва да носи със себе си, например, примерно, кофа с вода. Защо кофа с вода? Защото не се знае кога, примерно, публичният дом може да се запали. Добре, статията пише, че при добро поведение ще бъдете награждавани с маркови дрехи и с мебели. Ти лично получила ли си награда? Кой? Ти. Да. Кога? Получих цяла холова гарнитура, бе. Да? От коя епоха беше? Да. Казаха ми Виктор. Викторианска. Викторианската. Да? Точно. Едно така старо реставрирано, едно старо пиано Да? от 15 или 16 век. Да? Стари едни такива Разбрахте? разнебитини. Да. И един полюлей с 16 диаманти. Добре, и доволна ли си? Кой? Ти. Доволна съм. Днеска знаеш как се ядосах, че 5:30 имах среща и моите секретарки не ми продадаха. Полудях сам. Направо сам. Скъсах си нервите. Такова питах се разсях. Направо сам полудях. И нямаш ни обувки, ни богат тръгнах. Направо сам. И някакъв беше къпал из банята ми. А сега ще ме изфърваш. Не, искам да поговорим за култура. Малко за култура да поговорим. За култура. Да. Значи, онзи ден, какво културно е, ти кажа? Нещо културно ми кажи. Стига сме говорили за глупост. Нещо за култура ми кажи. Че оня ден опатках културния министър на Швейцария. Културна работа. Добре, все пак понякога не ти ли е идвало да се откажеш от тази професия, да работиш нещо друго? Какво? Какво? Вчера, например, виж ми, че съм такова, бе. Добре, бе, видях там, но не искам да те гледам. Нов имидж съм. Да, бе. Много модерна визия имаш. Ще вадя нов фолк албум и аз. Какво ме пита сега? Как? Сети са. Забравяй, какво те питах! Аз сетих. И ти ли идвало да се откажеш от професията? Сетък се. Идвало ми, например... Не, вчера. Вчера? Примерно. Добре, идвало ми, не ми идвало, вчера ми дойде. Примерно, да. Примерно вчера ми дойде. Да. Да се откажеш. Не. Разбрахте. Вчера ми дойде друго. Ама ми дойде и да се откажа от професията. Вчера на Косъм бях, между другото. Защото отидах в магазина. Кой магазин? Да си купа парфюмче. И какво? И дадах писеля на продавачка. Да. И тя вика, госпожите, тя с пари са фалшиви. И ти какво викаш? Моля. Над нощи съм била изнасилена ли, ма? Ти полудя ли, ма? Знаеш как ме е Добре, доста? винаги съм се чудил, защото си толкова притеснителна. Добре, винаги съм се чудил, защото си толкова притеснителна. Чакай, не Добре, разбрах, само ми отговори на този въпрос.
Защо си толкова притеснителна? Чакай, че да не объркаш страни. Няма. Кажи защо си толкова притеснителна. Кой? Ти. Аз още от малка съм така, просто природата ми е така, примерно. Притеснявам се, свита съм малко. Да. Е така, притеснявам се даже да погледна и да проведя като малка. Да. Притеснях се да проверя дали съм момченце, дали съм момичен. Да. Ако ще аз вярвам. И какво стана? Какво стана? Чак като пораснах, един чичко ми вика, Гудке, вече съм сигурен момичен.